В момента преминаваме към същинското въвеждане на песента «Де е България». Редактирахме нашата заготовка, като поставихме заглавието, авторите на музиката и на текста, поставихме също така темпото, в случая марш, и арматурните знаци. Преди да започнем да въведем отделните ноти, съответно текста и артикулации, динамики и така нататък, предлагам първо да редактираме цялата конструкция по отношение на повторенията. На петия такт имаме повторение. Поставяме го ето тук, използвайки така нареченият repeat tool. Чукваме един път върху празния такт. Select. След което отиваме на първа волта. Това е предпоследният такт. И поставяме скоба за волта. Select. Един път ще се повтаря. Потвърждаваме с OK. На това место предлагам скобата да мине малко по-напред, да застане точно над тънката черта. За целта ограждам всичките тези точки и със стрелката наляво ги придвижвам. В момента ни остава да сложим само втората волта, ето тук. По същия начин, от тук избираме Ending, Select, втора волта. Ако имаме нужда от някакъв допълнителен текст, ето това е място, където можем да го напишем. Потвърждаваме. И сме готови. Преминаваме към вкарването на нотния текст. Размерът ни е изписан като 4 четвърти, а ние бихме могли да го променим по начина, по който е въведен в старото издание. Как става? Избираме Time Signature, заставаме над такта, с десен клавиш на PC и с Ctrl и клик на мишката при Mac, чупваме и получаваме ето това падащо меню. 4 четвърти в момента е активния, но ако искаме да използваме този вид, който е показан в старото издание, така наречен Common Time тук, чупаме върху него. Песента е сейфната като Де е България. Избираме Speed Entry. Поставяме курсора върху първия такт. И с стрелките за навигация или при включен Caps Lock въвеждаме нотите височинно. За четвъртина нота използваме цифрата 5. Искам да обърна внимание на всички, които ползват PC, компютри, че за да им работи номералния блок, трябва да бъде включен бутона NumLock и да светне лампичката. При маковите това не е необходимо, тъй като те перманентно са в това положение. Курсора ми е на Ре, натискам 5 и получавам Ре. Ла, Ре, Ми. Фа, четвъртина, натискам точка и получавам четвъртина с точка. Надолу една степен, натискам 4 за осминка. Надолу стрелка, натискам 4 за четвъртинка. Извинете, 5 за четвъртинка. Надолу ла, по същия начин с цифрата 5. В следващия такт имаме два гласа. Долен и горен. Първо изписваме горния глас. То е ла четвъртинка с точка, т.е. първо натискаме 5 на лато и точка. След това за осминката натискаме 4. Имаме осминка с точка. По идентичен начин. 4 за осминка, точка
добавяме от точката на компютърната клавиатура. 16-ка си получаваме с цифрата 3 от номералния блок. Ето. И след това ла, сол, осминки с 4. И отново 4. А за да изпишем долния глас, слизаме в най-долния ляв ъгъл, натискаме Layers и избираме втори. Чукам на такта. Както виждате, първият леер, този първи пласт или първи глас, в момента е неактивен. Той затова излиза като светло сив. Отново, със стрелката заставам на Ре. Този път имам половинка нота. Нея ще я въведа като натисна цифрата 6. Виждате, че автоматично нотите, които са върху първия глас, застанаха с опашките нагоре. Следващата нота е До, натискам 6 и ето. Втория глас е въведен. На следващия ред имаме първи глас отново. Превключваме на първи леер и поставяме рамката в такта. Имаме тук Фа и Ре като двуглас. Ставаме на Фа, натискаме 6. Връщам се с курсора надолу, на Ре, и има два варианта да създам интервала. Или да натисна отново 6, или другият вариант е да натисна Return. По един и същи начин работят и двете команди. След това половин пауза. Натискам 6, получавам нота, след което на PC натискам Backspace или на Mac Clear. Тези, които ползват лаптопи на Macintosh, могат да използват Clear. Ето от тук. Преминаваме на следващия такт. La, четвъртинка, което я написахме с натискане на цифрата 5 от клавиатурата. Ре, ре, са две осминки. Натискаме 4. Раз, два. След това до, си, горен глас, ла, сол, долен. Първо ще изпишем горния глас. До, натискаме 5 от клавиатурата, надолу, си. Връщам се на предния тон, заставам под него, натискам за ла, ретърн, и тук е надолу, преминаваме на следващия тръг. Ла, четвъртина с точка. Четвъртинката е получаваме от 5. Натискам точка. Връщам се с курсора. Две стъпки надолу за Фа. Натискам Return. Сол е осминка с 4. Връщам се с курсора. Заставам под нотата на Ми и натискам Return. Фа и Ре. Фа, Ре. И се върнах отново на предпоследното време. И натискам Return. Следващия такт е досущ като третия. Затова няма необходимост отново да го въвеждам, а само ще го копирам. Избирам Selection Tool, било с мишката или с Escape, не, няма значение. Чуквам върху такта. С Ctrl C или с Command C на Mac копираме. Кликвам върху празния такт, където трябва да разположа това, което вече сме взимали от третия и натискам Ctrl V или съответно Command V. Минаваме на ето този такт. Влизам в Speedy Entry. Поставям курсора върху такта. Получавам рамката. И отивам с стрелките върху Фа. Фа половинка с точка. Тоест натискам 6. Добавям точка с натискане на точката. След което имаме четвъртинка пауза. Натискам 5 за четвъртина без значение. Коя нота ще излезе, след което Backspace на PC или съответно Clear бутон на Mac за получаване на пауза. Ставам на Ре, натискам Return. На следващия такт отивам с стрелката или ако искам от началото или от някой друго време на такта, натискам Shift и дясна стрелка и моментално ме прехвърля на първото време на следващия такт. По същия начин може да стане и с обратната комбинация Shift и стрелка наляво не връща в началото на предишния. Ето. Shift стрелка надясно, Shift стрелка наляво. Фа 6 за половинка,
натискам точката, връщам се назад, заставам на нотата Re, натискам Return и вече сме получили интервала. Минаваме на лява ръка. 5 за четвъртина Фа. Осминките са 4. 5 отново. 4. Точка. 3 за 16-инка. 5. 5. 5. 4 за фа и за ре. 5 за сол, четвъртинка. 4 за си до. 5 навсякъде. И лявата ръка е напълно идентична с лявата ръка на ето този такт. Същото отнася и за четвърти такт, който в момента е дублиран на мястото на втора волта. На първа волта, лява ръка, извинете. Избирам Selection Tool, чуквам върху този такт, натискам Shift. Задържам Shift, натискам клик, левия бутон на мишката на PC или просто единствения бутон на Мака върху долния такт на следващия ред. Освобождавам. Ctrl-C, Command-C за копиране. Поставям мишката върху този такт, на който трябва да копираме и натискам Ctrl-V или съответно Command-V. Остана ми само последния такт. Забелязваме, че първите две времена са абсолютно еднакви. Единствената разлика е, че това ре е октава по-ниско, а това фа липсва и на него място има пауза, четвъртина пауза. Това сходство можем да го използваме като заготовка за следващия такт, вместо да пишем отново нотите, копирам. Как да ги редактираме? Ето тези места. Първите две времена са абсолютно точни. Те нямат необходимост от никаква редакция. Това време, третото, трябва да застане октава по-ниско. Докато сме в Selection Tool, чукваме точно над нотата, натискам мишката, заграждам и пускам. Селектирал съм само това време. Натискам цифрата 8 и транспонирам октава надолу. Ако натисна 9, ще транспонирам октава нагоре, с 8 надолу. А с 6 и 7, 6 с по една стъпка надолу, 7 с по една стъпка нагоре. Това фа е абсолютно излишно. Има два начина да го превърна в пауза. Единият е да го оградя и да натисна Clear или съответно Backspace. Вторият вариант, който вече го познаваме, в Speed Entry чупам на него и натискам бутона Clear или съответно Backspace на PC. Излизам с 0 или с Escape. Остава да разпределим всички срички по нотите, както са показани в оригинала. В началото на лекцията, на предишната лекция по-скоро, казахме, че ще използваме командата Click Assignment. Click Assignment е под команда на Lyrics Tool. За да изпълним, трябва да влезем в менюто или Lyrics Window или Click Assignment, което пак ни праща на едно и също място. Песента вече съм я написал текста в текстообработваща програма и направо го копирам. Мога да използвам Paste, мога по същия начин с Ctrl-V или Command-V да го поставя на място. Както виждате, ето. Вече текстът ми е на лице. Ще го поставя тук на това място, да не ми пречи. Както говорихме, ето на това място сме използвали неделими интервал. Още веднъж повтарям. Неделими интервал на PC ще поставяме в тази програма, като натиснем и задържим Alt и
0160. 0160 трябва да се изпише само цифровия блок. При Mac натискаме Alt и Spacebar. А за да поставим на място текста по срички, чукваме в началото на сричката. Имайте предвид, че в момента програмата ще възприеме като една цяла сричка единицата, точката, празното пространство, P и I. И ето как става. Заставаме над нотата и чукваме. Получаваме първата сричка. Тя застава в момента твърде високо, но това ще го редактираме в последствие. Прави впечатление, че текстът е с прекалено голям размер, 19 пункта. Селектирам го с Ctrl A или Command A. И от текст големина назначавам 12. Минавам на следващата сричка. Тат ли ме дей за ората? Караме наред. Същата ситуация и с May. На това место имаме неделим интервал, за да можем да поставим сричката и отделното и кратко прикачени към ето това време. Питат ли ме? На това место имаме лизма. Т.е. пропускаме тваре. По същия начин беше и тук. Дей. И ни остана последно светът на края на ето тази нота. На това място сме използвали неделимо тире. Ако се сложи обикновено тире, настъпват други проблеми. На това место имаме неделимо тире, неделим интервал и тът. Неделимото тире при Mac се получава много лесно, като натиснете Unicode с Alt и набирате 2011. При PC трябва просто да си го вземете от таблицата. Кликваме. Да поставим правилното място на реда. Той е прекалено високо вдигнат, тъй като заготовката, която сме изработили, е предназначена за два куплета, един по друг да застанат. Можем да кликнем ето тук на Type into Score. Това е опцията на програмата. Или по същия начин да го вземем тук. Type into Score. Едно и също. Заставаме на отгоре. Кликваме на празно пространство и на най-лявата стрелка или триъгълниче. Натискаме и влачим надолу. Текстът застава на правилното си място. Проверяваме дали не може още малко да слезе надолу. Опитваме. Натискам Escape и напускам този инструмент. Забелязваме, че марш беше прекалено ниско. Мога да го преместя нагоре. Другият вариант е да използвам Expression Tool, да хвана опорната точка нагоре-надолу или със стрелките. По същия начин, пак ще използваме Selection Tool, чукаме леко върху музика, панел пиковите и със стрелките вдигаме нагоре. Трябва да коригираме и валутите, но ще стигнем до там. Първо, нека да го правим разпределението на нотите по хоризонтал. Спомняте се, че в една от първите лекции ви споменах, че предпочитам това, което правим, да бъде с изключена опция за хоризонтално разпределение. Чукаме върху първия такт, натискам Shift, чукам върху последния на най-долния ред. И натискам цифрата 4. Прави впечатление обаче, че тук все още има застъпвания. Ако желаем да ги коригираме опциите, които са ни дадени като избор, отиваме на Music Spacing, ето, Spacing Width, и избираме коефициент. Удачен е 1,5. Отново натискам 4. Както виждате, при този коефициент нотите се отделиха малко повече. Можем да използваме и друг.
да кажем 1,3. И в момента отново натискаме 4. Така нотите застанаха на достатъчно разстояние една от друга, имам предвид и текста по същия начин. Смятам, че това е най-удачното за конкретния случай. Волтите. Волтите се застъпват с текста, който на това место преминава и през линиите, и през цифрите. Това ще го коригираме, като чукнем на Repeat Tool. Заграждам абсолютно всичко, което имаме. И със стрелката нагоре вдигаме. Натискам Ctrl-D, за да опресним графиката и сме готови. Сречката тът може спокойно да мине малко надясно, като също се отнася и за тази. Има още един вариант, според който можем да пренесем ето това пространство малко надясно. Чукваме на Measure Tool. Появява се ето тази контролна точка, за да е включена, трябва да бъде поставена тази отметка. Чукваме на нея и леко преместваме надясно. Много леко. По същия начин и тук. В момента сме готови с текста, с нотите. Следва да добавим динамиката. Имаме форте на първия такт. Форте го взимаме от Expression Tool. Чукваме на първата нота, двоен клик, динамики. Избираме форте. Поставяме го някъде по средата. Втория вариант, по който можем да поставим това форте, е като използваме така нареченият Meta Tool. Докато сме в Expression Tool, натискаме Shift и цифра или Shift и буква, но само на латиница и определяме с каква бърза връзка можем да въвеждаме динамиките. В случая аз съм решил, че форте ще бъде върху цифрата 1. Натискам Shift 1 и избирам форте. То беше заложено така или иначе преди това, но в момента го поставям на това място. Мога по същия начин да го поставя и тук. Ето. Връщам се на форте, натискам Shift и 1 и вече имам бърза връзка. Ето как действа. Натискам единицата от компютърната клавиатура и кликвам. И директно получавам динамиката, която ми трябва. Разстоянието между дясната и лявата ръка, както в момента сме ги сложили, е относително голямо и може да се намали. За целта използваме Stab Tool. Чупваме върху второто петолиния на първия ред, върху второто петолиния на втория ред, върху второто петолиния на най-долния ред. И натискам стрелката нагоре. Това вдига всичките петолиния едновременно. Ако искам само едно петолиния да вдигна нагоре или да смъкна надолу, чукам само на него, пак докато сме в Stab Tool. Ето. С стрелките по същия начин може да се направи и с мишката на по-големи стъпки. Можем да зададем на програмата темпо, с което да го изпълнява. Кликам два пъти на марш. Edit. Playback. Избирам от тук темпо. 120. За четвъртина нота. OK. Assign. Сега остава да въведем някои допълнения. Под лявата ръка имаме поставени знаците за педал. Педал обикновено се поставя с Articulation Tool. Ето, чукам на него, един път кликвам под нотата и избирам педал. Select. Но не мога да поставя педал там, където няма абсолютно нищо, тъй като няма ноти. А всички елементи на Expression Tool застават само привързани към нотите. Следователно трябва да намеря друг метод, за да поставя знака за педал. Edit. Main. Ако искаме да го напишем, трябва просто да знаем как се изписва ето този знак, който виждаме долу. Имайте предвид, че има разлика между версиите за Macintosh и за PC. При Mac имаме възможност тук да въвеждаме знак. Излизаме в момента.
Чуквам на еспрешното. Заставам на ето това място, от първото време на втори такт и чуквам два пъти. Отивам на Expressive Text, Create. Имаме шрифти по подразбиране, които са сложени на това място. Аз избирам ето този. И натискам Option Shift звезда. Ако сме на PC, за да го създадем този знак, натискаме Alt 0161 и го получаваме. Assign. На следващото време, т.е. на последващото, на третото време, имаме вдигане на педала. По същия начин, ако имаме нота на това место, както е тук, можем да използваме звездичката. Но, в случая нямаме. Затова ще създадем сами знака за вдигането на педала. Заставам приблизително под второто време, чуквам, където е педала, мога да кажа Duplicate, да използвам същия шрифт и натискам звездичка. Аз мога да използвам някакъв музикален шрифт, който се казва Vintage, а може да използвате и Maestro и всеки, който ви е удобен. Казваме OK. Assign. Виждате, че има контролни точки и тук контролна точка помага да преместваме наляво, надясно знаците, както преценим за добре. След това, по същия начин поставяме педала и на третия такт. Чукваме вече създаден мястото, докато сме в Expression Tool, избираме педал. Заставаме на трето време, чукваме два пъти, избираме, потвърждаваме с Assign. Можехме междувременно и друго да направим. Да създадем така нареченият Meta Tool на това място, тъй като доста педали имаме да поставяме. Ще използваме за Meta Tool буквата P. P е латинско. Как ставаше? Натискам Shift, P и съответно, ако искам за звездичката, ще натисна Shift 8, защото звездата е на цифрата 8. Излизам, мога с Cancel, мога и с Escape. И ето в момента натискам буквата P и получавам педал. Премествам леко наляво, натискам 8, получавам звездичка. Местото е на трето време. Не е нужно да я трия, достатъчно е просто да я хвана и да я преместя. Ето така. По същия начин и долу. P 8 P 8 P 8, P, 8, P, 8, P, 8. Прави впечатление, че продължително време изпълняваме една и съща команда. В момента, за да ги поставя на правилните места всичките тези означения, защото някои са по-наляво, други са по-надясно, ги селектирам. След което натискам Backspace на PC или Clear бутона на Mac и те застават там, където е най-добре. Иска да ви обърна внимание на факта, че можем да копираме не само ноти, но само определен вид елементи. В момента ще изтрия цялата педализация и ще ви покажа как става. Чукам върху този такт. Edit. Edit filter. Казвам None, т.е. абсолютно нищо.
От тук избирам Expressions. Dynamic, Express Text и така нататък. Чуквам и потвърждавам с OK. Докато съм на това место с Selection Tool, копирам Ctrl-C или на Mac Command-C. Чукам на следващия такт Ctrl-V или Command-V. Следващия трик. Докато е селектиран, може и този такт да бъде селектиран, може и този, няма никакво значение, вече са по един същи начин поставени педалите, да използваме този. Натискам Ctrl на PC или Option на Mac, затискам го и чукам просто с клик. Става много по-бързо. Знаците се стават абсолютно на идентичните места, на които са били тук. Правим ли впечатление, че тук педала започва малко надясно. И той застава надясно абсолютно на всички места, както ми прави впечатление. Той трябва да бъде хубаво под нотата. Ето така. С ръките наляво го подравнявам. На това место е малко близо, както и тук. Селектирам ги. Как? Ограждам, натискам Shift, задържам Shift-а, селектирам следващата. Стрелките надолу, премествам. Това също е малко по-високо, както и звездичката. Смъквам ги надолу. Тази звезда може да стане малко по-надясно. Или както тук е дадено, в края. Преместих я. Вече всички са на местата си. Така можем да бъдем изключително прецизни към всичко това, което правим. Останаха още няколко неща. May ще го принеса малко надясно. Както и Day. Правя го с Selection Tool, като много внимателно. Не чуквам два пъти, защото ако чуквам два пъти, влизам в режима на Lyrics Tool. Escape. Undo. Така. Останаха ни ето тези легати. Както и мелизмата. Пи-и-и-тът-ли-ме. На това място. Нека първо да я поставим нея. Ще използвам зума. Средния клавиш на мишките. Или просто, ако искате, може да използвате лупата от тук. Отиваме на палетата с легатите, избирам легато, двоен клик на първата нота, влача до следващата и отпускам. Мога да хвана лявата контролна точка и леко да наведа надолу, да оформя лек ъгъл, че отдолу нагоре отиваме. С Escape излизам от инструмента, след което с Ctrl минус или съответно Command минус на Mac намалявам или от View Zoom. В момента съм в положение Fit Width. Ето така. Оглеждам се за някои други места, които трябва да се оправят и вече попадаме на дългите легати. Искам да ви обърна внимание, че при наличие на словесен текст под или над нотите, легато за указване на фразата, както е показано в печатния вариант на песента, обхващащо в случая началото на третия такт до първата нота на четвъртия, в петия и шестия, а накрая между седми и осми такт, е крайно нежелателно. Причината е в създаването на предпоставки за противоречия във вокалната партия, и от гледаще на музикалната ортография, подобно изписване трябва да се избягва. А за целта, вместо да променяме положението на посочените теги, ще ги примахнем, а вместо тях ще изпишем легато на италиански между двете петолиния, още в началото на третия такт. В конкретния случай това е напълно достатъчно и изпълнителят, който и пее, и свири на пианото, би бил наясно, че легатото се отнася
само до клавирната партия. В другия случай, ако трябва да сме максимално прецизни, следва да изпишем вокала на отделно петолиние, различно от това на пианото. И тогава вече спокойно можем да поставим дъгите, които малко по-рано предложих да отпаднат. Но дори и при това положение, в 5 и 6 такт, легатото трябва да се постави над нотите, а не под тях, както е показано, тъй като това е правилото. А именно, когато с легато се свързват ноти, чието опашки са в различни посоки, дъгата винаги застава от горната страна, като арката й може осезаемо да се издигне над петолинието. Ето сега изписваме на това место легато с текст. Избираме експрешното. Чукваме два пъти. На експресив текст избираме легато. Ако го нямаме, си го създаваме. Create expressive text. И на това место на италиански legato. Assign. Малко подигаме нагоре. И сме готови. Това, което последно ни остана, е да подредим последните куплети. Втори, трети и четвърти. Както ви казах, тях вече съм ги подготвил в текстови файл. И ги копирам. Избираме текстул. Чукам на контролната точка. Натискам Ctrl A или Command A да селектирам всичко това, което е било предварително поставено. И от Edit избираме Paste. Текста ни е поставен. И песента е готова. В този момент заглавието можем да отидем малко по-нагоре. По същия начин и имената на авторите. Спрямо тях подравняваме и темпото. И нека да видим как би изглеждало, ако се отпечата. Това е превю. В момента това е големината 1:1 с A4 на този монитор. Нещата изглеждат относително хармонично. Бихме могли ето на това место да оставим малко повече пространство между втората и третата колада. Нищо, че са на правилно разположение, нищо, че се намират на еднакво разстояние между петолинията. Тук просто тези скоби на първа и на втора волта са прекалено близки до лявата ръка на това петолиние. Затова ще ги коригираме. Как става? Избираме Page Layout Tool. Активираме го. Това е рамката, ето виждате, на всяко едно петолиние. Имаме горна точка и долна дясна точка. Горна точка и долна дясна. Ако горната смъкне надолу, това нищо не променя. Можем да я върнем обратно. Но ако дясната долна точка е вдигнем нагоре, долното петолиние се вдига. Долната кола фактически. Ако я смъкнем надолу, съответно на това място се образува по-голямо пространство. Смятам, че така е добре.
Говорихме, че заглавието може да мине малко по-надолу. Ето така, малко по-надолу, по-добре. Форте, леко по-нагоре. Разстоянието между тази нота и тази, между опашката всъщност, разстоянието между опашката и легатото, и легатото и най-горна ред е относително малко. А затова използваме Staff Tool, чукваме на това място и с руките надолу преместваме много леко и много внимателно. Разстоянието вече е добре. Това, което ми прави впечатление, че ето тук сме прекалено близко до опашката. Не бива елементите да се събират на по-малко разстояние от половин между линия. В момента имаме достатъчно пространство, така че спокойно можем да дръпнем надолу. Ето. Избирам контролните точки с Expression Tool. Селектирам ги. Ако искам само определени, да кажем, избирам първата, натискам Shift. Избирам втората. И избирам, да кажем, трета. И само те могат да се преместват. Отново оглеждаме, може съвсем леко да смъкнем текста надолу, да има повече пространство под третата колада. И дори леко да раздалечим самите редове на текста. Избираме Text Tool. Селектираме точката. Воен клик. Ctrl A или съответно Command A. Отиваме на текст. Избираме Line Spacing. И на това място можем вместо 100% да изберем 110. Това съответства на едно цяло и една линия. Ако сме в Microsoft Word. Така, сега ще пуснем в виртуален принтер да се отпечата. Да, така определено гледа много по-добре. И я запазваме. Песента. Да е България. Да е България. Сейф. Като PDF. И по същия начин и тук. Сейфваме. И с това приключихме. Благодаря ви за вниманието.